Войт, Кай, Моро и Скайвърки, които чуйкате вътре в първата къщата. Епизод, Нинджаго, епизод 2. Здравейте. Чакай. Добро утро на всички. Как сте? Спахте ли много добре? Спахте ли много добре всички? Да! Добре тогава. Значи, щом всички сте спали добре, искате ли да потренираме мъничко? Да! С меча ли трябва да тренираме? Не, просто да тренираме. Махни меча, защото малко ще ти е трудно. Брат, че си хвърли меча, сега ще го победя. Не. Не знам, че го хвърлих на време. Добре. Сега. Тренировки. Ей! Само да извикаме Golden Void и Моро, ако искате да тренираме, ако не, май ще яде. Какво прави? Хей! Golden Void! Да, кажи. Да, кажи. Тренира ли ти се? Ами, да, и без това искам да победя някой лош. Ти ще тренираш ли Моро? Да. Добре. Чакайте, аз отивам малко да си почина. С меча или без меча? Чакайте да си махна наградника. Сега се връщам в съблеканието отивам. Добре, готов съм. Да почваме! Хайде! 1, 2, 3. Правим го доколкото можем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Добре. Сега съм аз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Сега е Skyward. Добре, тя лъжи за едно. Давай да видим пак повторението. Добре. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Добре, да видим Моро сега. Той колко е дебел. Чакай. Той колко е дебел, сигурно няма да направи едно. Добре, нека да видим. Аз не знаех, че така ще бъде. Виж, той може да стои така. О, верно. А пък моите мога. Добре, сега тренираме с глава. До колко секунди може да издържим? Чакай ме. Моро, махни си тъпата шапка. Точно за шапка да трябва да бъде. Ама, трябва да е така с главата, за да издържа. Добре. Така. Аз мога да издържа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, главата ми се умори. Не мога повече. Сега да видим другите. 1, 2, 3, 100 000. И на мен не заболя вече главата. Добре, да видим сега другите. Аз ще отивам да си полегна, защото мен вече започна да ме боли главата нещо. И мускулите ми, и бицепсите ми, чао. О, чакай малко. Това не е честно. Скалата я държи. Не е честно. Добре. Сет. Добре, да видим Моро сега. Добре. Сега мисля, че трябва да ходим да завладеем някой замък. Така че нещо ще направим. Каквото и да е то. Така че... И така след 100 часа ходене. Готов ли си, Кай? Да, готов съм, винаги съм готов.
Искаш да те превърна в по-добър играй с по-добра униформа? Да. Или по-добър меч? Ами по-добър меч. Добре, нека да почваме. О, мече ми какво става с него? Той се превърна в по-червен. Яко. Искам да го хвана. Чакай. Само. О, вау, супер готиния меч. И после чувствам се по-силен с него. Хайя! Доволен съм, че ти харесва. Войт, Какво? може ли подобрение на моя меч? Да, може. Къде е твоята карта? Ето я. Това е баща ми, но само, че по-така. По-млад. Добре. Да. Добре, нека да почваме. Какво искаш? Подобрение на меча ми. Защо всички искате подобрение на меча? Сета.